Господине, да кажете нещо друго. Калинко дали ви търсил скоро? Не знам, господине, мисля, знаете. че не. Не знаете. Той има забрана, доколкото знам. Каква забрана? На машинките да ходи? Не, да се доближава до мене. Ограничителна заповед, до там ли я докараме? Аз се оплашил, господине. О, Той е много такъв. Между прочим, за всички много е аудитория, тия така. 700 човека, на които благодаря, и съм, нали, майцата да става, ще направим, да прави повече. Така. Той е шизофреник, доказано. Значи шизофреник, сигурен сте. Да. И взема Абсолютно. пенсия, пенсионер. Би трябвало. Какъв шизофреник? Параноиден. За Параноид. параноиден не съм сигурен, ама мисля, че да. Там ми се мачи. Добре, айде, няма че. Сега Няма му е такава хареса. информация. Няма му хареса, Да не да. го излагаме. Калинко момченце. няма да го Просто и излагаме. майка му най-вероятно гледа, тя жената си го знае, нали? Но... Към майка си ще защо също има гледа? забранителна заповед, държа да подчертая. Ма сериозно ли е? Абсолютно, да. Има я, но тя жената дете. Те са имат уж, бе. Как така? Да, бе, господин, ама той е дете, бе. На дивата Той пустиня. ли, тя ли... А тя, Абе, о, малко съмнително. ти вече стана малко така. Не е Чувал съм не е някои гуд. работи. Вие не сте ли чували някои работи за него, господин? Той каза, Калигула каза, нашия приятел, следното. С Мишони и операторчето Иво, вземете осиновете едно детета и да се огледате. И кое да е това да дете? осиновим него, а? Да, Аз го не, бях Ромборак. Не, аз Да го сме бях осиновили осиновил. Ромборак. Аз Ти представяш Калинко ли си? маленко го бях осиновил. Ти го беше първо. осиновил. Иди Да, по да, нощите, да. бат звъни, бат Миша, нещо сладко имаш ли? Викам, имам. Сокчи, кафенци. Няма значение. И каза ми Калигула, каза, ама аз като ти да обая Мишони, и той казва всичко имам, като ти да и той казва нищо нямам. И вика, Черно неблагодарност. и каза, брех, аз И като ти после да, говори, че ги кани такива. най-много едно Нескафе 3 в 1 да ми даде. Да. Така, Защото иначе сладки работи, такива сухи пастички, вафлички, изобщо не ям. Ама изобщо. си изтекал срок ли? Да Той не уточни, еде. господин. Не, господине, аз като отида в Кафланд, вие знаете, аз не си броя центровете вече, на времето стотинките. Май ги имам- броите, господине, май. Напоследък малко, да, господин. Сега, и което си истина. Напоследък малко, да. Айде, Ама стягате ли преди се това за Варна сезонът? Аз съм абсолютно. Сезон номер 3 започваме. Абсолютно готов съм, господин. Варна. Парите са у вас са пътя. Така. Отделно имам там, тук се мине по-малко и те тук 20 евро. Да, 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 да. Добре. Не се оплаква. Нали? Да. Не се И оплаква. така трябва. Ако отидем, ако ме закарате на поморие, и за там ще имам пари. Да, да. Възможно. Се обади на дялото днеска утре, когато кажеш. Добре, добре. Искам в твое присъствие да говоря, господин. Да не кажеш, че лъжа. Защото, Добре. нали, някои хора казват, че съм лъжал. Кои са те тези хора? Някои хора сега не ги познавам. Наричаха, ама как беше, чакай, ще го забравя. Вучков? След три официални срещи, Да. отиваме на четвърта среща след изборите. Вече, да. Така. Общината, айде ти. Община. Горна Оряховица. Горката Горна Оряховица. Горката. Отиваме трима човека от моята партия. От Така. моята почерта. Коя е тя? Няма, не. Направете реклама публична. Не, това е са подробности. Ще пуснете ли акция на вашата компания, партия? Не, нещо други работи ще пуснем, ама да си кажа, не ме прекъсвайте. И Така. той е човек, който при това бяхме на Никенците на Мишо, се обърна и каза, аз с вас мога да разговарям, но с той измамник ли беше мошенник, или точно Да, тази дума да, ще да, ви излъжа, да, не то- мога. Вас ми нямаше, господине. Не, в заведението, като празнуваха, бях там. А в заведението, какво Не, каза? Аз какво каза? го познавам това. Какъв и той е, бе? Някакъв измамник и мошенник. Не го познавам. Какво става тук? Защото ви като ме закарахте с ей три магаренци черното до поликраища, нали? Вие ме Да. помните, че ме закарахте и отидохте на работа. Помня. На връщане той ме закара с един супер, чак супер, ама джип хубав. Джипче за 50 бона в лева. Примерно, сега не знам. Няма и толкова здесь. Аз не разбирам, 40. ама едно хубаво джипче, мерцедес ще ли беше, какво беше? То джипчето го има преди кмет да стане. Че има закара дори буквално до нашия магазин ме остави, викам да върти там, да не се натваря с. И какво имаше? Мише, Ники. Мишо, А, чак не е. Чак Мише до много там не интимно. стигнах. До там не стигнахте. Добре, значи Евала, браво, да е жив и здрав човека. Съвсем случайно се засичаме в едно заведение, тук много известно културно. При маслината. Маслината. Днес вчера видях Митко. Вика, айде да виж, що не Бат идваш. Митко. Не бати Митко. Митко. И той ми вика, Миша, що не идваше? Той ми вика, Миша. А защо не идваш? Господин, нямам пари. Хо-хо-хо! Признавам се. Машинките не пускат ли?
знам така. какво ти машинки. Не знам и аз. Какви машинки? Господине, да ви питам, оставите сега машинките, те са ясни, там уиски пуска, не пуска пари. Говорих с Оби-Уан Кеноби, какво прави бай Мишони? Че към ходи да играе на машинките. Дава ли нещо там? Дава му уиски. Уиски дава ли му? Дава му, викам бе. И той ще... Каза, че тото пак добре бе. Щом дава уиски. Аз ще отида го видя. Да. Каза, почти ще прохожда вече. Ще го видя. Севдан, каза Севдан, много му е помогнал. Сигурно яко го стимулира. Да. Плътно бил до него. Но много И от това, много плътно, даже по едно време Оби-Уан Кеноби щом чак е проходил. купуваше по шише ракия на жулека, само да ни остава само по Щом чак е проходил, Ама, значи добре са го лекували. добре го Между излекува. впрочем, господине, сега сериозно да бъдем. Професор Биков предложи същия вариант на оня с бастуна, ето къде живее. Обаче не той да го лекува, а Бик да ви каже. Демек, Бик да го уноди. И той ще проходи, нали? Би трябвало Като дойде Бика. Щом обича прохожда като се да, като го... Нали? Не знам сега това вече. Там, господин, дайте ми, тази топка ви я давам, дайте ми баскетболната да отивам да тренирам. Защото аз съм се барнал за тренировки. Ама господине, да ви питам, това горнище е много хубаво. Да. Обаче като Малайзийско. гледам... Да. Ама то ви стои като подарено така леко, бая голямо Някой като, маска да ми го е подарила. като турба. Това е дамско. Да. Може някой маска да ми го е подарила. Как ще е дамско? Машинката на кое край е? Сега, О. секретни надписи. Какви надписи има? Секретни, не мога. Друг път ще кажа, господин. Сега не мога. Ето вижте. Не е дамско. А, на дясната. Да видиш, господин. Чакай, на дясната ли трябваше да е? На дясната, те? Значи дамско. Аз съм дама, господин. Обаче поуплюх ми някои хора. Не трябваше, Казах не мислената- трябваше да говорим така. Значи. Казах истината по формата да шега, господин. Под формата на шега. Значи онождането лекува всичко. Професор Биков те казва, аз не мога да разбера, господин. Почваш да ходиш, даже и да тичаш. Дали ще трябва да тренирам, ти смам да печеля. И какво да дам? То като не е умене сега, как да ти дам? Това вътре от това, господин, Не. багажника и не дела лъга. Не, багажника, какво багажник? Други- Какво да я правя? Тя много ми се вардаля от и в Добре, багажник. господин, тогава днеска служите в багажника да я взема. Добре. Тъй кодро ще я ти казвам, отивам да тренирам И ти- за бицепси и за трицепси. Леле, добре. Не бе, отивам да загрея малко и да ви бия на... Нали, добре, знаете? добре. Значи, господине, вие ставате за лечител. Не, господин, аз лекувам други болести, не точно тия. Изотдазда не мога. Изотпред задазда. Ще ги излекувате всички. Такава горна на опашка ще се нареди. Да, бе, господин, вие се смейте, ама аз съм бил тук там. Чуят. Имам известни познания. Като чуето нождане и ще става, ще тръгне. Чай, че то не е никак на хубавото и нещо. Бе. Хубави факти, те са факти, Не, господин. много добре. Ще дам лекува. Лечителя. Дай да вземем да му пуснем и много бял лечителя. Лекува всичко, всякакви болешки и прохождат Професор хората. Биков е много добър такъв кинезотерапевт, консултант. Вие го знаете, професор Биков, нали? Да. Така. Как лекува с унождане или с Той нещо? препоръча на оня бастуна на Ганчо да му заведем Бик. Бик ще Обаче го в уноди. момента Бика бил болен. Късмет И извадил. ще трябва да се наложи, имам едни познати в горкото на село, те имат млади бичета. Ще го Така. закажем и там, господин. Там и ще се надупи и готов. Никой не е казал такова нещо. Няма да се Бика дупи. ще го оближи. Бика ще го оближи където трябва. И някои хора може да проходят. Да не могат хвърлят бастуна. Да. Чай, че чак създай. Добре. Добре, господине. Господин, Това е- сега толкова аз стоям да тренирам, че да ви бия после. Добре. След време, Добре. вие напомпете топката, вече има много хубави игрища, вие не ги знаете, аз ще ви заведа, да ви науча да играете баскетбол, футбол, за волейбол. 0,6 бара. Че аз как да изчисля Няма 0,6 да бара? колко да е напомпено хубаво. Добре, господин, айде, Хубаво. чао, за Добре. да се чуем. Да, айде.